Добро утро, добър ден и добър вечер, драги зрители и драги радиослушатели. Ние пияниците днес ще отдадем почет на спечелилите изборите и ще обявим нашата радост, че се вижда краят на мъките ни. Най-после пак ще имаме легитимно правителство, ще има виновни, има кого да плюем. Плюли сме ги и пак ще ги плюем тези хора, това трябва да се го знаят, но пък се очаква от тях пък и да вземат и да свършат някаква работа най-после. Все пак обещаваха, толкова неща се обещаваха, толкова обещаха, че народа повярва, драги зрители и драги радиослушатели. Ето, бати Бойко пък се призна, че е загубил, поздрави по управляващите, така бъдещите управляващи, бати Бойко ги поздрави, други бяха сърдити, други плакаха, трети и те за нищо не стават. По този случай, народи, ние сме длъжни да отдадем почет на тия, които спечелиха изборите, защото това е гласа народен. Седнали те от Европата обаче да ме разпърнат, драги зрители и драги радиослушатели, че сме си взели някакво троянско конче. От троянски кон суджуци не стават, те не го знаят, те европейците, и че ние такова нещо няма да се вземат. Ама те ходят да си ги приказват тия работи. Взели сме си троянски кон, тук проруска партия, която влязла в Европата. Ама хора, не знам какво сме си взели, това е избора на народа, бе. И тая Европа много добре да се помисли, защо, ако това наистина е една проруска партия, защо българския народ бяга тогава от Европата? Защото ние българите много добре знаем, че от хубавото не се бяга. Щом бягаме, аз не знам кое е хубавото на тая Европа. Тя Европата да вземе с тяга, защото цялата икономика на Европата сигурно само един китайски град може да я произведе и да я задмине. Нашата икономика. До там я докарахме с тези санкции за въглеродни емисии, не знам с какво, че се ограничим и скоростите по магистралите, защото много бензин ще изгорим, да не изгорим много бензин. И що ни дават да горим бензин, бе? Защото няма откъде го внесат, бе, драги зрители и драги радиослушатели. Пак нашия рътлик Тръмп, какво прави? Той пък се играе портиер на румънския проток. Ще отварям, няма да отварям, ще отварям, няма да отварям. Това е, той се забавлява, тук ние също се забавляваме за сметка на Европата, защото дошла проруската партия. Обаче, честно казано, драги зрители и драги радиослушатели, ние пияниците щяхме да знаем, че това е проруска партия от медиите. Обаче, явно, лидера им никъде не е споменал, че се занимава с тая Русия и медиите това не са го писали, което означава, че ние нямаме проруска партия, а имаме българска хлява партия. Дано не е много лява. Чао! В другата серия ще ви кажа още нещо за тази партия.